Дами и господа, читатели и зрители на югозапад.com, днес се намираме в дома на Екатерина Младенска, която ни потърси, за да разкаже с какви трудности се среща, какво й се случва. Така че, госпожо, даваме ви думата. Здравейте на вас и на вашите читатели. Искам да разкажа за отношението на държавен служител, лицето Харалампиев, към мен. Имах теч в дома ми, който продължи някъде около 5 месеца. Началната дата на теча беше 28.2025 година. Крайната дата на теча беше 13 декември 2025 година. През този период съм писала множество жалби до прокуратурата, до община Благоевград, до РДНСК, където и да се сетите. Също така идвали са хора, които са представители на лицензирани фирми за термодиагностика, която термодиагностика показва, че проблема не е при нас. Действията на господин Харалампиев трябваше да бъдат в посока да се установи кой причинява този теч, защото за мен това са умишлени действия. Не може от нищото да започне един теч само по пода и от нищото да спре. Значи, тук има човешка намеса, според мен. Господин Харалампиев идва в дома ми на 4 декември 2025 година с представители на общината. В дома ми написа протокол, от който протокол аз не получих екземпляр да прочета какво е писано. Такъв протокол изисквах и от служебното лице, от община Благоевград, госпожа Йорданова, от която също ми беше отказан такъв протокол. Последствие, тъй като писах на нея, писах на госпожа Захариева, заместник-кмет в община Благоевград. Такъв протокол ми беше издаден, но за неща, които не касаят моят имот. За имот, който се намира в село Падиш. Такъв отговор ми беше изпратен. Добре, според вас те защо отказват да ви дадат копия от протокола? Не мога да кажа. Попитайте тях. Не знам. Не знам каква е причината. И какво се случва след това? След това господин Харалампиев... Само да уточним за нашите зрители и читатели, че Харалампиев е полицай от Първо районно. От Първо РПУ. Да. Точно така. Според който аз съм човек с деменция. Това го каза пред свидетели не един път, а доста пъти. Единият пред майка ми предимно. Тук, когато идвах от общината и господин Харалампиев, каза, че аз съм била с деменция. Аз обаче, по свое желание, отидох в Центъра за психично здраве и се подложих на преглед, да каже лице, което е оторизирано по Закона за здравето,
да казва кой има психични проблеми или не. Лекар, който казва, че аз съм психично здрава. Ето документа, показвам, Да. за да се види. Показваме го на нашата камера. Значи, искам да кажа, че съм много разочарована и от съседите ми, живущи в Благоевград, улица Шар планина, номер 16. Много от тях не дадоха достъп до жилищата. Реших, както казах, да карам по каналния ред, да спаза закона. Изпратих нотариални покани. В момента, в който дойде помощник нотариус Георги Терзиев, който е помощник нотариус при нотариус Миглена Качорева, да връчи нотариалната покана на този съсед, който живее под мен, казва се Димитър Динчев. Същият каза: тази ненормалната какво е измислила още. За това, че аз искам да си реша проблема. Вие видяхте пораженията в дома ми. Това според вас дали е от чехли или от следствие на теч? От чехли казват, че проверяващите, така ли? От чехли каза господин Харалампиев, че тези щети са получени от чехлите, с които се ходи в дома ми. А вие как смятате? Откъде идва този проблем? Теча ли? Да. Не мога да кажа. Както ви казах, са мен умишлени действия. И този полицай трябваше да работи в тази посока. Не може един теч започва от нищото и свършва от нищото. Сега в банята сте разбили, има дупка там. Точно така. Разбихме куфара. Да. Което пак тръбите са сухи, което пак показва, че проблема не е от нас. Слагахме манометър. 4 дни имаше манометър в тоалетната, 4 дни имаше манометър в банята. Никъде не показа, че има спад на налягането. Ако тези манометри са много чувствителни, дори на малко вода да имаше, те веднага щеха да отчитат това нещо. В момента, в който имаше теч, веднага проверявахме водомера. Водомера не отчита. Дори при спрени спирателни кранове се получаваше теч. Господин Харалампиев в това, което е изпратил до мен, пише, че не е отчетено, че има теч. И това до някъде е така, защото от началото, когато течът започна, беше в интервала 13-15 часа и вечер от 19:30, 21:30, 22 часа, тогава започваше. Кога ще спре, божа работа. Добре, какви са вашите подозрения? Кой го прави? Откъде? Не знам, от някъде се прави. За мен е умисъл. И това се наблюдава във всички стаи. Има вода. Във всички стаи. С изключение на тази стая, която не се ползва от семейството. С изключение на една стая, която използвам за склад. Да. Срещу спалнята. Не знам как да го кажа. За мен е много чудно как може тази вода да тече избирателно. По едно и също време. Плюс това имаше случаи, когато част от семейството ми
излезеш навън. Явно са наблюдавани от този, който е правил нещата, който е предизвикал теча, защото след като те излезаха навън, имаше много случаи такива, десетки, и почваше да тече в стаите. Ето, седим си тук в момента, извива вода. Под паркета. Паркета, отгоре, върху паркета. Сякаш някой е разлял вода. А това видяха ли го от проверяващите? В този момент да видят вода? Не го видяха, защото в този момент нямаше вода. Както ви казах, имаше часови интервал от 13 до 15 часа. Проверяващите бяха тук в 17 часа. Тогава нямаше теч. За мен е чудно, за водопроводчиците, които виках, много наброй. Дала съм за мен много пари на водопроводчици, на лицензирани фирми. Така и не се установи къде е проблем. Една от термокамерите обаче казва, че проблема е в съседа отгоре. Като пише потенциален теч от горен етаж, от баня от горен етаж, потенциален теч от туалетна от горен етаж. Дали е така, дали не е така, не мога да кажа. Вие казахте ли му на съседа отгоре? Той не осигурява достъп. Отказва? Да, отказва достъп. Ето, аз точно и за това се реших да им изпратя нотариални покани. Да, но той не може да откаже на полицията. Той, когато полицията дойде, пуснаха ги. Но какво да установи полицията? Полицията няма тези уреди. Да, термокамери. камерите, да. Той ги пуска тогава, когато не може да се установи проблема. Идваха хора, канализацията да се провери. Пускаха спирали. Тогава пак отказаха достъп. Отгоре. Съседи. Добре, да се върнем пак на грубото отношение от полицая към вас. Защо? Не знам. Защо тези обиди? Защо? Той не може да си позволява да говори такива неща. Не може. Значи, според етичния кодекс на държавния служител, той трябва да бъде независим, трябва да бъде обективен, трябва всички хора да са равнопоставени за него. А какво се получава? Сега ще ви кажа. Преди известно време майка ми изтупа чаршаф тук от терасата. Зетят на съседите под мен е бил на терасата. Тя не го е видяла и съответно се е извинила. Той обаче започва. Ти отправя псовни. Сега ще се кача горе, ще ти щупя главата. Вместо ние да викнем полиция, викат полиция съседите отдолу. Полицията дойде до 5 минути, скорострелно. Когато аз извиках полиция, полицията не дойде. За това, че сме заплашвани, за това, че е псувана майка ми. Полицията реши, че това не представлява интерес, че това не е важно, обект на нейните компетенции, действия и не дойдеха. И ние сме викали бърза помощ тогава. Тогава, понеже стреса ми дойде в много голяма степен, получих сърцебиене, получих хипертония, хипертонична криза
и съм викала бърза помощ. А сега кой е полицая, който казвате, че не си вдига телефона? Кварталния? Същия, Харалампиев. Той е квартален тук в този Точно район. така. Той е Харалампиев. квартален. Но не може, с него няма свързване, не може да се оплачеш. Ето, както ви казах, 1 месец съм била подложена на психически тормоз отгоре. От съседа отгоре. Сега казвате, че постоянно се чука отгоре нарочно. Да. Това става повече в часовете за сън. От 24 часа до 6 до 7 сутринта. През нощта, докато хората... Да. Какво правят? Нарочно? Не мога да ми явно нарочно, да. И вие няма на кой да се оплачете. Ами няма на кой да се оплаче. Ето аз ви показах на телефона, че съм му звъняла. Вчера му звънях 2 пъти. Опитах да свърша с централата. Централата ми казаха, ами в момента може да е на оперативка, звънете по-късно. А той има много работа, човека, да. Да. Когато му звъннах по-късно, отново не ми дигна. 2 пъти му съм звъняла вчера. Друг път, когато съм звъняла, също не дига телефона. На кой да се оплачеш? На еврейския поп, може би. Това е, виждаш, едно неглижиране, едно избирателно действие спрямо хората, въпреки че като държавен служител не може да си позволяваш такова поведение, но в България изглежда всичко може. Помислих, че няма да е... Ами не, ще е интересно за нашите читатели и зрители, затова пускам отново камерата да го кажете. Само да напомня, че току-що показахме документ, нали, който доказва, че сте психично здрава. Нали, защото той, полицаят Харалампиев, казва, че вие не сте добре. Точно така. Така. Да. И кажете сега нещо, което не казахме в интервюто. В интервюто не казахме, че за учебната 2025-2026 година аз се явих на приемен изпит в медицински факултет към Тракийски университет Стара Загора и бях приета в този факултет с успех около 5,50. Резултат, който съм постигнала на приемният изпит. Да. Това е... Ето за такъв човек, господин Харалампиев, човек с казва, деменция, че да. е човек с деменция. И това е рецидив. Той го казва няколко пъти. Той лекар ли е? Като такъв ли се изявява? Има ли такова образование? Чел ли е закона за здравето? Това са все въпроси, на които чакам отговор. Казал го е пред ваши съседи и пред хора от общината. Казал го е пред майка ми. Когато идваха хората от общината и той. При посещенията й в Първо Репело не веднъж го е казвал, че съм човек с деменция, за което аз мисля да заведа искова претенция. Дали ще бъде към Първо Репело по закона за отговорността на държавата и общините за вреди, или като иск по член 45 от закона за задълженията и договорите за неимуществени вреди, ще реша допълнително. Аз, Екатерина Младенска, реших да изпратя сигнал до инспектората на МВР, също така до омбудсмана на Република България и
до първо рекло за грубото отношение, за обидите, за клеветите, които са отправени към мен от лицето Ромео Харалампи. Защо потърсихте Югозапад? Защо потърсихте точно нашия сайт? При положение, че в Благоевград има над 25 сайта. Мисля, че отразявате точно, коректно проблемите на хората, затова ви потърсих. Благодарим много за което. И аз благодаря.